обстоятелството, че един административен съд е обявил едно задържане на формално основание, че е незаконно, съвсем не означава, че човека, който е бил задържан, за него няма данни, че е извършител на престъпление. Искате ли да ви дам един пример, който е от скоро с влязъл в сила съдебен акт от Върховния касационен съд? Ако има отношение, давайте. Има точно по този въпрос за незаконното задържане. През 2021 година службите на МВР в Бургас уличиха в купуване и продаване на гласове един кмет от село Бата Поморийско. Срещу него беше образувано наказателно производство и изведнъж в същото село се явява с политическа цел, посещение политическа, лидера на ГЕРБ Бойко Борисов. Там той, по повод на обвинението, което беше отправено към този кмет, който е на ГЕРБ. Как се казва този човек? Георгиев, струва ми, ето ВКС потвърди осъдителната присъда. Сега ще ви кажа името на човека. Георгиев е, но... Но какво по същина, какво се случи тогава? Той беше задържан за 24 часа, този кмет. Точно така. Открити са в него списъци с лица и други. И има конкретни свидетели, които са получавали пари от него, за да гласуват за ГЕРБ. И какво става? И той е задържан за 24 часа. Това задържане за 24 часа, по подобие на задържането на Бойко Борисов, е обжалвано в съответния административен съд, който е обявил задържането на кмета на село Бата Георгиев за незаконно. В момента Георгиев е с присъда, потвърдена от Върховния касационен съд. Разбрахме ли сега защо един арест за 24 часа, който е обявен за незаконен от административния съд, съвсем не заличава евентуално данните, че някой е участвал в престъпна дейност?